Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Първо за 2023 година. Първо за 2023, но общо взето ще е като последното за 2022 година. Миналата година завършихме с загуба на Левски от Лудогорец за Купата на България. Новата година започваме отново с загуба на Левски, само че този път за първенството от Черно море с 0 на 1. Предполагам на всички е ясно, че двубоят се игра в Велико Търново на стадион Ивайло поради наказание на Левски, лишаване от домакинство. В най-общи линии за играта на Левски, доколкото изобщо можем да говорим за игра на при тези условия, замръзнал терен, ужасяващо, но по-скоро бих казал, че Левски не се справиха в играта футбол на лед или нещо подобно. Макар, че и Левски, най-вероятно домакините, от които поддържат стадион Ивайло, се постараха, поне нямаше сняг, но самият терен беше замръзнал и футбол наистина няма как да се играе при такива условия. Затова е много трудно наистина да говорим за някакви спортно-технически качества, изобщо за тая велика игра в футбол. Защото при такива условия е крайно изкривено това понятие. Крайно невъзможно е наистина да се говори за какъвто и да било футбол, за каквито и да било тактически схеми, за каквито и да било треньорски решения и въобще наистина за футбол. За някакъв друг спорт може би, да, може би е възможно да говорим, но не и за футбол. Както и да е, всъщност не е както и да е, то това е основното в този матч, поне според мен. До гола на Черно море Левски поиграха, създадаха 2-3-4 не лоши ситуации. Дилгеров се намеси, спаси положенията. И след гола на Черно море, казвам го мимоходом, не искам тук да нападам Николай Михайлов, да обясняваме каква грешка е допуснал. Не съм аз човека, който трябва да му прави разчет на играта. Има се треньор на вратарите, който съм убеден, че е един от най-добрите български специалисти за своята позиция, Георги Стоянов. Каквото е сгрешил Николай Михайлов, той ще му го каже. Факт е, че допусна грешка. Това е вън от съмнение. И след този гол, сякаш нещо се причупи в Левски. Игра вече съвсем изчезна, доколкото я имаше и преди това. През второто по време дори не можа да се посъществи някакъв хаотичен натиск, ако щете, каквото и да било, някакъв опит да се промени тая нула, която стоеше в графата и се остана до края на матча в графата за голове на Левски. Не се получи, може би, пак казвам, поради наистина заледения терен, абсолютно нищо нямаше как да върви. Нито се видя преса, нито някаква идея в играта, нито нищо. Нищо и половина. По-интересното за мен е, че не знам дали е за първи път, но един от малкото пъти, в които Станимир Стоилов след матча наистина беше бесен, макар да, поне според мен, беше бесен, макар поне видимо да успя да го прикрие, но всичките тия остри приказки, които изприказва, при всички положения са с основания. Той е далеч преди този матч се каза, че футбол в България започва от началото на април някъде, когато всички терени са в нормално състояние. Той най-добре знае със сигурност възможностите на своите футболисти, на какви терени, какво могат да покажат. В крайна сметка, за да може Левски да играе привлекателен футбол, се привлекаха общо 4 бразилци, ако не бъркам бройката. Ясно е, че бразилците на лед няма как да виреят.
В крайна сметка те са взети да показват техничен футбол, а не двоен тулуп, троен салхов и така нататък някакви елементи от фигурното парзаляне. Фигурното парзаляне е доста финен спорт. Да, да. Просто го подценяваш. Не, не, изобщо не го подценявам, напротив. Е, това е на терена, в Велико Търново може да се играе фигурно парзаляне. Там се гледа всеки детайл, глезенчето как стъпва на леда. Това, затова си има, аз не мога ги различава. Салхов, все пак терена се за всички. Салхов, луп, туп и така нататък. Да, това е наксел, двоен наксел, така. Но терена за всички, не само за лески, и за Черноморие също. Джора, ай стига вече тази глупост. Терена бил еднакъв за всички. Да, бе, еднакво лоше. Именно. И когато един отбор, който иска да играе привлекателен футбол, защото не обичам израза искал да играе футбол, то всички искат да играят футбол. Когато един отбор иска да играе привлекателен, комбинативен футбол, футбол със смисъл, и насреща му има един по-борбен отбор, какъвто случай беше Черноморе, нормално е в някаква степен, не в някаква степен, в огромна степен везните я натежат. Как си представяш бразилците на лед да тръгнат да финтират, да набират скорост, да лъжат, да... Не, не си ги представям, просто викам, че... Да подават, а и не само бразилците, всеки един, що горе, футболиста, що горе, прилична техника. Вярно е, въпреки всичко условия са ги също. Терена общо, взето беше да се съберат 11 дефанзивни халфове. Какво е решението според теб тогава? Че решението е много просто и ясно. Просто да почваме април месец или да се инвестират 50 милиона в терени? Значи, Жоро, аз не съм най-умната глава в родния футбол. Не става по-за най-умната глава. Гордо, кое е по-разумно според теб? Станимир Стоилов каза... Аз мисля, че 50 милиона лева в терени не е някаква невероятна сума, която да осигури държавата. Примерно. Само, че трябва да ги осигури държавата. Наистина трябва да ги осигури. Не, то могат и части ви спри да го осигурят, но при положение, че няма как. 50 милиона за държавата не са някакви невероятни пари. Какво трябва да... 50 милиона, това означава, че въобще поне 15 терена ще има перфектни в момента. Да се сложи отопление на терените. Отопление... Да кажем, поне на които се играе първа. Пълна подмяна на настилката там, където е необходимо. Горе долу е необходимо почина на всички терени, с малко изключение. Отопление, всичко. Всички възможни поддръжки, дренаж, всякакъв вид, най-модерен. И най-вече осигуряване на поддръжка. Истинска поддръжка. Лошото е, че... Така както, значи все повече чувам така футболни функционери, почват така да с носталгия да говорят за вече не толкова близкото минало, преди 90-та година. Но това не може да реши нещата, значи в крайна сметка... Ми имаме много болезнен пример и в Бургас, където след европейско, по-точно за европейското първенство, за юноши, се налява в базата стадион Черноморец, сега по някакви неофициални данни над 1 милион лева. Направиха са куклички 4 терена и само след месец-два беше в потресаващо състояние. За Бургас е дори излишно да говорим в случая. Ние казвам, че и това, ако някой налие пари да направи модели, те си искат... Хора. А, точно. Те не могат говорни хора, това не означава само държавата, на всяко едно ниво. И в футболния съюз, в самите клубове, в самите общини също, защото няма общо стадиони, са и общински. Трябва да се намери някое единомислие и да се мисли в правилната посока и да се действа, не само да се мисли. Продължавам да не разбирам, имаш толкова... Това важи не само за стадиони, това важи за 90% от стадионите в България. И дълги години този въпрос остава нерешен и остава и ще продължи да бъде нерешен все още, защото в тази анархия, в която живеем, не виждам някой да му тренира за футбол, може би единствено пловдивския кмет, без да му прави четки. Там е друга тема. Друга тема. В крайна сметка, ето Станимир Стоилов, от както се е върнал в Левски, призовава да се седне. Да се направи една кръгла маса или каквото там му се казва. Да се поговори, фактори, не да се вземат решения. Примерно, или футбол, само че някои хубавци само могат да иронизират това, което казва Станимир. Това е сега излишно е да го говорим това нещо. По-добре, по-сериозно да говорим наистина за проблема, отколкото всякой иронизира Мари Стоилов. Или... Ние казвам, че ето за това футбол ни е на това диридже. Много хора приемат това, което е казва, защото повече от клубовете е страдат от това нещо. Повече от клубовете страдат. Кажи ми колко отбора има, колко отбора има с перфектно тренирано стъпло. Това е много лесно, седнем да кюскаме топката на леда и на снега и... Не говорим за това, говорим да ги решим, защото нашата примерно северна съседка Румъния вече си го реши този проблем.
Нашите южни съседи, и югозападни, и югоисточни отдавна са го решили. То май само ние не сме го решили. Турция и Гърция. Северна Македония направиха нов стадион, национален, айде там го направиха от гигантизъм. От какво ще са го направили, направиха? Да, за 100 000 души се играе на финал шампионска лига. За Унгария не искам да говоря, които пък се избягали съвсем напред. И какво правим? Ние не знам. Един нормален стадион не мога да направим 30 години. Това е истината. Ето това е истината. Да, дай продължаваме. Но какво да продължавам? Аз казах, че за футбол няма как да говорим в тези условия. Първи кръг в момента, както да е, но не от проведния полусезон, но ето веднага излезе сериозен проблем, който стои от десетилетия и не е така. Между другото, сега се сещам, защото в предни предавания съм обвинял, според мен с пълно право Илиян Илиев и футболистите на Черно море, че като видят синя фанелка и освирепяват. Нека този път пък да отбележа, че може би съобразявайки се с условията, може би заради нещо друго или не знам какво, но играха изключително коректно, поне според мен. Това е наистина за поздравление. Също така, в тези температури много трудно се играе. Също така, след матча, коректно изказване на Илиян Илиев. Поне нещо позитивно. Ми, да. Разбира се, позитивното за самия отбор на Черно море, които си взеха трети точки. Виждали сме Черно море в много по развихрено състояние, когато играят срещу Левски. Не, най-добрите имаме в момента в нашето първенство. Това никой не го спорва. Никой не го спорва, просто наистина до днешния матч сякаш освирепяваха, като излезаха срещу Левски. Еми, дано това да е едно ново начало. Сега, може би, най-доброто нещо от този матч е, че поне не знаем да има травми, още по-малко пък сериозни травми и в двата отбора. Ама то трябваше пък наистина да излият с кънки и тогава можеше да се получат прорезни рани. Издържаха футболистите на двата отбора без контузи. Искрено се надявам, поне малко по-рано да почне да се играе футбол в България, защото на мъри прогнозата от 10 април нататък е... Това означава още колко... Да, така е, прогнозата е пряка зависимост от атмосферните условия. Още два месеца да... Ако баба Мерта свети на 20-25-20 градуса... Да си играем футбол на лед и това е. Не така, ако светне баба Марта е добронамерена, може по-рано да се... Добре, Жоро, не може да сме зависими от атмосферите. Значи ето... Пак се връщам към... Значи, говорим в другата крайност имало също България, не само в леда. Имаме случаи на наводнени терени, прямо лято. Еми, като да нямаш дренаж. Нямаш дренаж или дренажа за минало дава? Пак се връщам на Марио. Добре, бе, какво прича съберат ръководители на футболни клубове, на Българския футболен съюз? Да, съседния съюз. Не само. Какво прича се промени? Да, представители на общините, представители на държавата. Какво прича се промени формата на първенството? Представители на частния бизнес също. На всичко, на какво ще има? Ние кайде да се почне от някъде. Еми да се почне, но се почва не само е така. Вече се почва, не знам колко години се почва. Какво прича се промени формата на първенството? Цялата работа е така, нашия футбол стои като куче, което си гони опашката. И понеже всичките ни клубове са много богати, се чуем къде да ходим на подготовки, какви контроли измислени да играем и какво ли ни. Нека спрямо тук, темата явно ще е интересна цяла пролет. Дай Боже, да само тази пролет. Явно, че няма, да е... Добре. Добре, лека вечер на всички.